Eventim. За да закупите билети за концерт, театър или друго културно събитие, не е необходимо да ходите на място и да се редите на опашки пред касите. В това видео ще ви покажем как да търсите, резервирате и купувате билети за предстоящи събития в един от най-популярните сайтове Eventim. Първото, което трябва да направите, е да влезете в уебсайта на Eventim. Добре е да се регистрирате, така ще можете да виждате във вашия профил всички закупени от вас билети. Ако вече имате регистрация, въведете вашия имейл, адрес и парола и изберете бутона «Влез». Ако все още нямате регистрация, натиснете бутона «Нов потребител» и въведете в полето вашия имейл адрес. Отбележете полето, в което декларирате, че имате навършени 16 години и сте съгласни с условия за ползване и натиснете бутона «Влез». На вашият имейл ще получите линк за активиране и автоматично генерирана парола, която може да смените по всяко време. Можете да избирате събития от началната страница, като разгледате всички налични предложения. Ако търсите конкретно събитие, можете да използвате полето за търсене, като въведете събитие, място или изпълнител, които ви интересуват. Също така можете да използвате бутона «Меню», за да търсите по категории – събития, зали, артисти и театрален календар. След като изберете събитие, ще видите в кой град е събитието, в коя зала, както и часа и датата на провеждането му. Едната възможност е да закупите билети по цена, като зададете желаното количество билети и ценовата категория. Ако решите сами да изберете своето място, натиснете бутона «Интерактивна схема». На екрана ви ще се появи схема на залата и свободните места, маркирани в различни цветове, в зависимост от ценовата категория. Можете да увеличавате или намалявате изображението, за да добиете по-добра представа. За да изберете вашето място, кликнете върху цветното кръгче, което сте избрали. Ако искате да закупите повече от един билет, повторете същото колкото пъти е необходимо. В синия бутон можете да видите детайли с цената, реда и мястото на вашите билети. Когато приключите с избора, натиснете синия бутон и ще влезете във вашата потребителска кошница, където ще може да прегледате вашата заявка. Ако сте доволни от избора, изберете бутон «Продължете с доставката». Трябва да попълните вашите данни, след което да натиснете бутона «Продължете с метода на доставка». Ако изберете последната опция «Print at Home», ще получите вашите билети на имейл. Трябва да ги разпечатате и да ги носите със себе си в деня на събитието. Изберете бутона. Продължете с плащането. Маркирайте полето «Плащане с банкова карта» и натиснете «Прегледайте вашата поръчка». След като прегледате детайлите, отбележете, че се съгласявате с общите условия и натиснете бутона. Въведете данните на вашата банкова карта «Приятно изкарване»